Здравейте на всички. Наши Здравейте приятели. от мен. Днес, както виждате, сме с Николай Наков. Той ще говори за неговите наболели теми, ще говори за нашите наболели теми, за вашите наболели теми, за всички теми, които по принцип ни вълнуват. Ние сме отново с щастлив живот за всички днес. Подчертавам днес, защото последните писма, които получихме от някои от нашите любители, беше защо точно днес и не може ли да е утре или за да е вчера и така нататък. Защо е днес? Защото ние сме хора на момента, хора, които разбира се, искаме да бъдем щастливи днес, а не утре или вчера. Програмата за днес е много сбита. Ще говорим за няколко наболели теми, които никак няма да са много. Едната от които е за развитие на безмислените теми. Ще говорим за безнаказаното състояние. Ще вметнем за момент спонсорството. Тази не е малко безизвестна тема. Прекалената стимулация на рецепторите за смислено въздействие и, разбира се, ще имаме заключение, което, както винаги имаме. Така, нека направо започнем с заключението. Да обсъдим искам да важните кажа, неща. Да, разбира се, аз искам да кажа, че всичките тези неща, които си казахме така или иначе, са важни. Така че мисля, че това е достатъчно. Така и аз съм на същото мнение като колегата. Държа само да отбележа, че оттам мръдни се малко. Извинявайте. Да отбележа, че ние всъщност седим тук вече от няколко часа и се опитахме така да обсъдим по-важните теми за деня и достигнахме до следното заключение. Аз мисля, че достатъчно беше с заключението, което успяхме така да кажем. Да, така е, наистина. И затова ще продължим нататък. Искахме да говорим за благодарността, за спонсорирането на нашата дейност и за това, че в днешно време благодарността е все по-малко, особено когато става въпрос за спонсорство, а още повече, когато става въпрос за пари, което всеки от нас знае, че разбира се доста наболява тема. Ние сме тук, за да сме щастливи, не за да говорим за някакви лоши неща. Така е. Също трябва да се подчертае следното. Идвайки насам, пътувайки с нашия автомобил, ние, както всички хора правят, всъщност слушахме музика вътре. Благодарение на това обогатихме своите как беше думата, господин Пиридонов? Състояния, в които се намираме и нямаме нищо против. Точно така, състоянието си обогатихме някакси духовно така с музикални звуци. За което ви благодарим и на вас и благодарим на всички наши фенове, които ни подкрепят, за да можем да слушаме музика където пожелаем и да се чувстваме, разбира се, както трябва, а не както не трябва, нали? Което е много важно да се отбележи. Прекалената стимулация на рецепторите за смислено въздействие са много важна тема, която, както някои от нас знаят, разбира се, ние на сърце. Също така исках да кажа, да благодаря на баба ми, за съжаление тя не е сред живите в момента, а и може би и занапред.